Здравейте, момчета и момичета! Днес е първия учебен работен ден, така да се каже. Първата седмица ще съм на обучение и мисля, че втората седмица ще почна. Чакаме сега човека да дойде. Чувствам се като бизнесмен. Все още съм тук. Дойдох до колата, ядох преди малко. За сега минава всичко много добре. Той ни даде много документи. Така че трябва да запомня доста неща. Все още съм тук. Момчета и момичета, здравейте! За съжаление не можех да снимам цялата сутрин, понеже имахме твърде много срещи и глупости. Сега ние ще почваме да караме почти всяка една кола, която е тук паркирана, ние трябва да я караме. И ще почна с D25-цата, X90 така се нарича, нали? Volvo X90. Трябва да се научим как да обясняваме докато караме. Ще ви покажа малко как е отвътре. Искам да се абонирате и да харесате и искам да ви кажа, че няма да качвам толкова много клипчета. Работя 11 часа на ден, така че искам да знаете това. В момента 7:06. Вова е там. Сега свърших. Приятели, здравейте! Ние сме в един магазин, нарича се Лайко. Сега е 9:40. Няма никаква храна. Тук е малко по-евтино, така че искам да ви покажа как е. Знам, че е най-хубаво за тебе, но като работиш 11 часа, ти трябва. Взех един Монстър. Нямам идея с какво е. Мисля си взема едно такова с манго. Искам да покажа Александър какво е вземал. Българските Кока-Кола. Гледай какво ще става. Този магазин е отворен 24 часа по принцип. Огромен. Копи битка, же! Какво пи битка, же? Гледай какво става. Ена там. Имаше момчета, които играят баскетбол, искам да ги снимам. Те тук ние трябва да дойдем, а ние отидоха силно някъде на там. Взехме кашкавал, 3,78 струва. 2,48. Тук са млеката и глупостите. Там са по-скъпите неща. Тук е протеина. Тук е сокчетата. И то не спре да пи битка зад мен. Ще му майката. Приятели, здравейте! Днес е ден втори и в момента аз се уча как самите коли работят. Се минавам през всичките технологии, колата от какво е направена и просто съм изумен колко неща има да запомня. Сега с тази кола ще трябва да отиваме до Белвю. Ще има души 4 различни коли. Трябва да има сложим газ и да ги закараме в другия Volvo, налисано в другата компания, да вземем други 4 коли. Тия са май 225 или 226. 226 са. На нас ни трябва други цветове. Така че в трафика сме. Ейте, това е колеж. Ейте там, това е колеж, където се намираме в момента. Ние след малко ще трябва да завиваме. Така че всичко е готино, добро, не никак даже зле. Айде! Приятели, здравейте! Искам да ви покажа нещо. Виждате как са прозорците отворени, нали? Това е да XC90, XC90, така да кажем. И например да кажем, че сте до магазина, ще си забрали да си затворите прозорците. Взимаш ключа и задържаш. Вие може да видите как всичко се затваря. И си готов да тръгваш. На колата е доста добре за сега. Отворихме всичко тук. И сега гледай какво става. Жуф. Всичко се затваря.
Сега ще натиснем колата малко по-натам. Там имам пак училище. Нищо. Да видим. Не е лошо. Тук има училище, така че не искам да слагат глава на моето име. Но трябва да се натиска малко, да види само какво може и какво не. Това е също кола, но електрическа. Първо той ще кара, после съм аз. Which one's yours? iPhone. Connected right now. Тук има още място. Исках да ви покажа колко много хора има на там. Цел бус дойде тук. There we go.
Wow. Wow. Oh shit. Oh my god. Oh shit. Wow. Tipo a blusa e uma cor. Estamos em casa. Faz. Много е красиво. Oh, you can get something to drink and sit here for me. Вижте колко е красиво, приятели. Пак сме на същия парк. Да, може би. Не е зелено. Много е красиво. Вижте, хубаво, аз съм си взела ягода и бъдъркейк и шоколад, защото аз не мога без шоколад. Аз нямам никаква идея. Но е приятна вечер. Така че, приятели, харесайте и се абонирайте. Ще каква готина кола. Бяхме до магазина за бързо. Не исках да снимам. Гледай колко е готина. Така че, приятели, благодаря, че ме гледахте. Абонирайте се.